Здравейте, продължавам по темата семейни констелации. Една констелационна сесия може да отнеме 15-20 минути, може да отнеме час и 15-20 минути. Може да завърши с на пръв поглед щастлив край, може да завърши и доста фрустриращо. Нищо от това не оказва влияние върху нейното качество. Дали констелация завършва по един или друг начин, дали е по-кратка или по-дълга, нейното качество не зависи от това. Констелацията може на пръв поглед да изглежда, че завършва като доподкривате круша. Една от причините може да бъде за това, че на мен като констелатор не ми се дава да навлизам на по-голяма дълбочина във вашата семейна система. Другата основна причина би могла да бъде, че вие на този етап не сте готови да се срещнете с една по-голяма истина, с един по-дълбок разрез на това какво се случва във вашата семейна система. В такива ситуации не насилваме да добутаме нещата до край. Оставяме тяхното естествено развитие. Ако клиента по една или друга причина изяви желание и констелацията бъде спряна, по всяко време имате право да го направите. И аз като констелатор се съобразявам с това ваше желание. Докъдето изявите желание да спрем, спираме до там. И ще продължим с разясняването на констелациите в следващото видео.